Винаги е важно да познаваме историята, защото от нея се учим да не правим грешки и в съвремието, в настоящето и в бъдещето да взимаме правилни решения. За жалост, явно световните лидери са малко скарани с историята и затова сме в тази ситуация в момента на войни и на нещастия в някои части на нашата хубава планета. В условията на социализма нямаше тази необходимост от независим финансов одит, тъй като собствеността беше общодържавна и необходимостта от независим финансов одит се появява, когато интересите на обществото налагат използването на информация достатъчно ясна, честна и вярна, проверена от специалисти, каквито са аудиторите, и инвеститорите могат да се доверят на тази информация, както и цялото общество, включително данъчни органи, да не ги забравим данъчните, че са важни. И в този случай, с началото на промяната, на демократичната промяна в България след 10 ноември, се наложи и възстановяване на професията на независимия аудитор в нашата стопанска действителност. Липсваше и опит, липсваше и, бих казал, самочувствие, въпреки че аудиторите бяхме много високо ценени тогава. Всички се допитваха до нас, всички стопански ръководители, главни счетоводители разчитаха на мнението на аудиторите и престижа на професията беше много високо. За разлика от сега. Нещо, което сега трябва да възвърнем на професията и да не ни смятат бизнеса за административна тежест, както те се изразяват. Историята на началото на международните стандарти, изобщо на промяната в областта на счетоводната отчетност, започна още през 1988 година, когато професор Дурин, тогава беше доцент Дурин, с него бяхме заедно в един кабинет в института и той беше директор на дирекция национално счетоводство в Министерство на финансите. Тогава ме помоли да намеря чрез моите контакти в системата на външната търговия изработените тогава от Европейската икономическа общност 4, 7 и 11 директиви, касаещи унифицирането на отчетността в рамките на страните членки в условията на засилваща се глобализация в света и в случая в Европа. Тогава, разбира се, успях чрез един мой приятел от Брюксел да получа въпросните директиви. Бяха преведени. С доцент Дурин направихме една научна разработка, която между другото беше в основата на първия закон за счетоводството, гласуван през 1991 година. Впоследствие аз бях изпратена на научна специализация в Москва по въпросите на счетоводството на смесените предприятия или joint venture, както ги наричахме. Те и сега така са известни, в Института Плеханов в Москва. Там ме включиха в една работна група, моите руски приятели, която група беше поканила представители, лектори на Ernst & Young Лондон за лекции по международните счетоводни стандарти. За първи път чух, че има международни счетоводни стандарти и бях член на групата, която изслуша тези лекции, положи успешно изпит и аз озовах с международните счетоводни стандарти на английски и руски в ръцете си. Разбира се, размножени на циклостил. Тогава копирната техника беше рядкост. Сегашните младежи не знаят какво е циклостил, но това беше една техника за размножаване, която се използваше повсеместно.
И така, с международните счетоводни стандарти, аз се завърнах в България. В онзи момент, в който донесох стандартите, не съм си представила, че това е някакъв исторически факт. Даже напротив, първата ми реакция беше да се обадя на професор Дорин и да му кажа, че има нещо ново и че това нещо ново ние трябва да го разучим и да почнем да го прилагаме в България. Веднага бяха предприети мерки за превод, за разучаване и така нататък. Така че чак да се чувствам като историческа личност не бих казал. Малко по-късно се почувствах като такава, но за това ще разкажа след малко. За мен беше предизвикателство. Обичам да се сблъсквам с предизвикателства, за да ги решавам. И като млад научен работник съм го правила през цялата си научна практика. Един от първите ми така най-вълнуващи спомени от това време е деня, в който се прибрах от Москва. Самолета кацна на летище София след обяд. Беше петък, 10 ноември 1989 година. В този момент не знаех какво ще се случи. Прибрах се вкъщи, подготвях се за тъжен случай. На следващия ден беше помен от смъртта на баща ми. Затова си прибрах по-рано от Москва. И по света и у нас по телевизия тогава имаше две програми, първа и втора програма, но по света и у нас съобщиха, че е свален Тодор Живков, накратко казано. Това е историческата дата, 10 ноември 1989 година. И сега като си мисля, какво празнуваме тогава? Празнуваме началото на демокрацията и в същия този ден пристигат международните счетоводни стандарти в България. Тоест, можем и тях да ги празнуваме като едно парадоксално съвпадение. Това е така най-запомнящия се лично за мен момент, но най-вълнуващия момент в моята практика като аудитор е един друг момент, много сакрален за мен. Това е през 2004 година, когато патриарх Максим ме помоли да се включа с експертиза и с екип в ликвидирането на разкола в Българската православна църква. Това беше, няма да се спирам на целия екшен, който последва влизането в 40 църкви в Софийска и Пловдивска митрополия, множеството експертизи, които направихме, влизане в свещоливницата в Илиянци, ревизии, проследяване на документация в Национална следствена служба и така нататък. Но контакта с тези духовни хора, патриарх Максим, митрополит Натанаел, сегашния варненски и великопреславски митрополит Йоан, той между другото от истинските деятели на това дело е единствения останал жив. Въпреки че съвременници бяха и сегашния русенски митрополит Наум и още други, да не ги споменавам. Но за мен остана една много трайна следа, много вълнуваща среда от контакти с тези истински духовници. И моите срещи и явяването ми пред Светия Синод, за да дам доклад на Светия Синод, какво съм направила, как съм го направила. И тяхното признание за нашето участие в ликвидирането на разкола. Един от митрополитите даже го сравни много така гръмко с обявяването на самостоятелна българска църква 1870 година. Но във всички случаи аз се почувствах тогава наистина като историческа личност.
Тогава патриарх Максим разпореди литургии за здраве на мен и моя екип в цялата страна. Благослови ни. И това, което искам да оставя на колегите, с това, което искам те да се гордеят, са неговите думи за това каква е нашата професия. Тогава той каза: госпожо Тричкова, вие знаете ли, че вършите много богоугодна дейност? Така че с тези думи искам да отправя послание към всички колеги, че трябва да се гордеем с нашата професия. Развитието на аудиторската професия в България бележи едно много бързо и чувствително развитие. Навлязоха технологиите в одита, навлезе опита на много чуждестранни компании в аудиторската професия. Немалко усилия от колегите бяха положени в тази област. Тук се чувствам длъжна да спомена някои хора, които аз много обичам и уважавам и които имат страхотен принос в развитието на професията и трябва да се знаят и да се помнат от поколенията. На първо място, разбира се, професор Дорин. След това не мога да не спомена Димитър Желязков, блестящ колега. И най-вече Валя Йорданова, която и до ден днешен изключително всеотдайно работи за усъвършенстване и за престижа на тази професия. Не мога да подмина и Бойка Брезоева, почти несменяемия председател на комисията за изпитите, изключително педантична, изключително точна, непробиваема Бойка. Тя ми, между другото, и колежка от следването, затова я уважавам толкова. Така че това са колеги, които направиха много за професията в България. Разбира се, Рени Йорданова също в годините, някои от председателите на ИДЕС и така нататък. Всички те работиха всеотдайно за развитието на професията. Следващото голямо предизвикателство аз го виждам най-вече в това да си върнем авторитета, който имаше професията. Да върнем включително самочувствието на колегите, когато става въпрос за нашата професия, тъй като независимия финансов одит е една от най-престижните професии в света, в световен мащаб. И ще работя и аз работя, разбира се, както и всички останали колеги, за възвръщане на този имидж на професията. Моите колеги би трябвало да познават историята на института, да се интересуват от историята. Бих искала да им пожелая да не бягат от предизвикателствата, да ги посрещат и да се опитват да ги преодолеят. И най-вече, понеже сега е много модерно да използват изкуствения интелект, искам да им кажа: използвайте го, експлоатирайте го този изкуствен интелект, но не му се доверявайте 100%. Взимайте всички решения сами, защото изкуственият интелект може да ви подведе. И не на последно място, гордейте се с професията, която сте избрали. На колегите си бих искал да пожелая здраве, а на целия свят да пожелая мир.